Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят готините мини-игрички. Ще започнем с Bomb Runner, следва Infected, което не сме го правили от доста дълго време и накрая ще завършим с скоростно дерби. Преди да започна, имам страхотни новини за вас. Искахте фен среща? Получавате фен среща. На 9 юни в зала 3 на НДК от 10.00 за първи път ще бъде проведен The Pact.com. Там както ще може да се видите с мен, така и с останалите членове на пакта. Но това няма да бъде обикновена фен среща, защото ще има музикално представление, игра с публиката и какво ли още не. Билети може да си вземете само онлайн и са ограничени до 500 бройки. Така че ако се интересуват от самото събитие, линк към тях и към него ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! О, не! Сериозно ли започваме с бомби? Голямото пречистване му се вика. Не искам да съм бомба! Аз съм със офродки, топ път се сетих. Един! Айде изхвърча, той го убих! Ето я бомбичката! Предаде я! Чакай! Бягай! Леле, къде отидох? Тук съм на кофти място. Но съм спасен. О, да. Къде е бомбата? Добре, измъкнах се. Не, монстъре! Твар! Не може да убия Васето, чакай. Човек, мен ме направиха рампа и аз умрах. Не! Не! Върни се! Сега ще те паза, няма повече. Монстъре! Айде, не стига, спирам се. Съюз, искаш ли? Ме ме тролнаха. Спокойно, нарочно не те блъцах. Можеш ли да умреш сега? Не спягах. Сега кажи благодаря, монстре. Не спягах последния момент. Кажи ме, реси монстре, за това, че те оставих жив. Умри, монстре! Умри? Така ли ще си говорим, Васе? Бомбата, бягай! Трубо! Айде! Край! Замина си! Живе ми се! Ау! Аз сам! Сам се набих! Васето? Махнах я! Кой е тоя? Пата не! Къс! Той ще гори, дай ме да спокойно. Така, измъкнах се. Тук ще убих един. Браво, монстре. Ти обаче беше... Почти мърт... Не! Бързо. Не, чао си. Чакай, няма чао. Чао си, бе. Няма чао. И сега гледай, няма никой да... Няма чао. Завъртях един басе, браво. Аааа! Карма! Не! Казах ли? Човек, това беше добро. Бягай! Не! Разкарай се! Дай. Ох! Чакай! Той е идва! Айде! Монстър е! Нарочно иска се върне за тетрона, знаеш, че ще ме пропуснеш. Така, предадох я. Трябва да се... Не, добре. Разминах се. Ух, жив съм. Добре, веднъж бях бомба, би трябвало скоро да не съм. И изобщо да не съм до края на играта. Идва насам, бягайте. Мале, това ще направи... Минава от тя коли. Бум! Това бях аз. Днеска не ми върви на бомбранър. Да се въобще не видях, че си ти човек. Да се... Оле-ле, ще бъдем болни. Аз май не съм с апгрейдната кола. Сериозно? Играта не ми позволи, не ми зареждаха колите, не може да виждам нищо. Играта или компютъра не ти позволи, кое от двете? Играта. Компютъра е най-доброто нещо на земята. Нали компютърче? Кажи да. Не, не ми каза ми не. Аз ти казах. О, не, Трубо е болен. Край. За вас. Някакъв ме преследва. Това не ми харесва. Бягай, количке, бягай. Знам, че можеш. 10 са заразените. Ти лут ли си? Монстър е пред нас. Бягай. Бързо.
Олеле, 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 колата, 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 чакай, разминах се с още един. Въй, човек, много са вече. 23 болни срещу 8. О, не, Туник. Е, ние сме живи с кръци. Ох, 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 ох. И аз съм жив. Айде. Не, аз нямам шанс, просто нямаме шанс. Чакай, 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 чакай. Вярвай. Човек, не! Газ, газ, кола, не ме предавай. Моля те, мале, толкова са много! Четирима са! Мога ли да оцеля още 50 секунди? О, не, друго не, не, моля ти се, моля ти. Ох, чакай, пропусна ме! Не! Крадеца! Крадеца единствения! Изяжте го! Мое! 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 Yes! Не, аз го пипнах! Умри! Искаш ли да се качим на тези камъни? Не можеш! Чакай, можеш, можеш! Не, не можеш, можеш, един се качи! Монстра ме качи! А сето е в копка, човек. Тук май съм спасен. Не, не си. Не, не, не може да си спасен. Ааа, монстър е. Знаеш ли, че май ме заклещи и не мога да се измъкна. Не, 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 не. Човек, помощ. Бягай, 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 Васе. Ти можеш. Не мога, не. Разкарай се, про. Монстър, ще те убия. Ще те убия. Аз ти ме завря тук. Искам да те помогна. Бягайте, бягайте, бягайте. Твоята гадна помощ! Кой е това тук? Делфинчето. Хайде. А, той па получи шилд! Що за късмет? Тък му го ударих. Не бе! Кога ще му изтече? А, най-накрая. Така, хайде. Вече си болен и ти. Заслужаваш да спечелиш плиз. Жив съм, жив съм. Не, турбоцена. Защо аз? Ей, тук има едни. Така. Започвам, хайде, този е заразен. Идвам към този тук приятел. Той си мисли, че ще успее да се измъкне, така ли? Е, няма да ти се получи. Чакай бе, пипнах те! Yes! Туник! Заобграден си, моето момче! Ще те изядем! Хайде, един. Няма да се измъкнеш, няма, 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 няма. За теб съм, Андрея. Готово! Ела, ела, ела! Приятел! Не, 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 не! Няма да използваш буст, съжалявам. Ела тук! Малка гад, настигам те! Настигам те! Готово, болен си, болен си. Ей, той също е мой! Останаха 4 човека, хайде момчета, можем! Остана Мега! Остана само Мегата! Всички! Гонете господин Мега! Минута и нещо. Хайде! Yes! Спечелихме! Олеле, с Робинч. Водката. Аз ще карам от... Не, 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 не. От вътрешната страна няма да се получи. Човек, блъскат се. Бутайте ме, бутайте ме, бутайте ме. Няма да те блъскаме. Така, бавно, бавно, бавно. Давай, Васе, давай, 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 давай. Така, първи лейв го минахме. Сега вече трябва леко да се засилим. Оп, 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 оп. Ух, много се гърми. Не, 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 не. Мале, човек. Този кара в насрещното, още един в насрещното. Разкарай се, разкарай се. Се възгръм, не, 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 не. Кола, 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 набирай, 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 бомбата ще се активира. Мега е по капак, чудесно. Вече сме на Wave 3. Човек, това е мое, мое. Аз искам да спечеля. Да се има си на червено. Чакай, чакай, не съм. Сериозно ли? Кръдец няма да игра, човек. Съжалявам, ти нали път ме бутна. Дай ти ме бутна след това, не, не, не. Този тук също ще умре. Колко хора останаха, колко хора останаха? Трима, май. Се, би спирачки, би спирачки, довери ми се, би спирачка. Чакай. Yes. Така, ще спечеля ли? Кръдеца, защо е залепен за земята, не го обръщат. Трябва да го брейк чекнеш. Кой остана, кой остана? Аз, кръдеца е зад тебе. Аз и кръдеца. Не. Наби му спирачки, ама леко, леко нагоре. Или чакай, надолу. Чакай, не, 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 не. Ще спечеля със скорост. И двамата ще умрете. Не, нямаш, не можеш със скорост. Ще бия със скорост. Той ще ти хване, ще ти хване, той ти хваща това. Ще ти бие. Затова му набиях аз спирачки. Брейк, брейк чек! А така! Опа! Още веднъж! Това ти положение. Прави го нон-стоп. Не! Бързо, бързо, Робин, Робин, Робин! Давай, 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 давай! Не иска! Не иска! Аз! И двамата ли? Не, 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 аз. Не. Yes. Вие ме накарахте да набия спирачки! Ами да, защото той кампи човек. Знаеш колко му върза човек, че го завъртяха в началото и после се озова за всички.
Браво, бе! О, не, Вайпера се обърна точно пред мен. Бавничко, бавничко, плавничко. Не, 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 не. Мале, чувам катастрофите. Човек. Крадеца да мре. Крадеца да мре. Какъв си ти, бе? Насрещно си ми караш. А, какво стана тук? Човек, много коли, много коли, много коли! Газ, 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 газ! Това беше на косъм. Какво се случи? Щях да умра за малко. Изведнъж всичко гръмна. Изкарах туник. Къде се го виждам? Този кара в насрещното турбо! Аз съм аз! Леле, ще те убия! Леле, ще те убия! Кола, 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 набери, набери, набери! Оцелях, оцелях! Не мога да повярвам. Турбо, не, нямаше какво да направим. Жив съм! Ма турбо не, турбо го няма вече! А ти жив ли си? Защото някакъв друг карав насреща, ти пак е уражен. Този път ще спечеля, не ме интересува. Умрял съм. О, аз монстра и крадеца срещу някакъв друг. Така, пред мен е крадеца и вайпера. Монстъра е доста далеч от всички. Крадеца, не го оставяйте, не го оставяйте като... Няма да го оставим, няма да го оставим! Убийте го! Човека, не, съмнявам се. Вайпер, вайпера... Вайпера няма да пусне крадец, няма да пусне крадец. Надявам се. Той трябва да... Не, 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 не. Айде да видим какво ще направят. Хваним, хваним шкурата. Искам да видя как един от двамата се проваля. Само гледайте. Той иска да ме бекчек, няма, няма стане. Естествено. А Васето кемпи отзад. Седми... Тука се пречекват всичките, човек, аз... Не, не мога да отпусна скорост. А, монстъра там. Нямате скорост. Аааа, монстъра спечели, не мога да повярвам! Браво! Мерси. Аз си карам отзад. Това последното беше отвратително. Бях много близо до победата, но наистина трябва да имам огромен късмет, за да спечеля. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!